почваме да гониме лошите. Веднага с гръм и трясък пускам видео и отиваме да се гоним с лоши хора. Някакви крадци, бандити, които са с кола и бегат. Обаче ние ще ги хваним, защото сме най-добричи. Разследваме колата. Ей, че я пуснах. О, хванах я. Оп, той ще го взима. Така че няма жена ти. Той също го махам. Той чакам само да се покаже. Оп. Взимаме колата, дърпаме я. More of them? For criminals, these guys have an impressive social circle. Добре. Искате да се бием? Нямам проблем. Нека да се бием. Опа! Вишка! Бомба! Опа! Той откъде дойде, бе? Това, бе? Glad I stopped that. Too many crazy drivers in the city as it is. Bye bye.